завъртя, бе, мамин. Абе, на къде, бе, мамо? Изини, мамо, чакай да го снимаме Басти. Той ще си изяде ръката тук. Себастиан. Кукук. Ти накриво си легнал, бе. Я ми се усмихни. Абе, я ми се усмихни, кукук. Хало, кукук. Изи не ще да ми разказва приказката. А Себастиан, ти ще ми я разкажеш ли? Ами ти си много малък още и ти нищо не знаеш, бе. Абе ти си много мъничък още и нищо не знаеш ти, бе. Да? О, кукук. Опаля, краката на къде ги завъртя. Кукук. Мама прави филмче, мамо, не е снимка. Клипче мама прави. Кукук. Да снимаме ли Изи сега? Айде, Басти, теб ще те оставим тук. Ще ни дадеш ли последно една усмивка, Бастиан? Дай ни една усмивка, хайде. Я изгукай нещо. Гу. Кажи, мамо, нещо.